Казвам се Минчо Иванов, от град Болярово съм. Имам едно свидетелство да разправям за Германия. Когато бях в Германия и братовчетка ми извика там да бъда там на работа при съпруга и реших с моята съпруга и отидохме в Германия. И той ми каза така: Минчо, ще науча за 10-15 дни там пратки мратки да се отправяш, нали, едно друго и ще оставя после да караш самичък. Към окей, няма проблеми. Обаче какво се случва на 15-я ден? След като аз почнах да карам самичък, на 15-я ден се случва, що е така, наистина ме остави. В един остър завой караш 60-70 км, едно BMW с 240-260 км полетя и на място безобразен беше. След като едното му дете получи голяма травма, счупване на таза на 3 места, където му даваха не 120, а 1200% инвалид. Не може да... няма никаква гаранция, нали, да тръгне. И това се случва в Фрайбург. Болницата е, може би, да има обиколка на 10 км големина, радиус. Една от най-големите болници е в Фрайбург. Случва се това нещо, диафрагма цепната. Бъбреци и двата бъбреци отлепени, не функционирали. Крака счупен на 2 места. Зъби, нито един зъб няма. А детето беше, може би, Анка колко годишен беше? Към 16 годишен беше. 15-16 годишен детето беше. Така. И другото дете, челюстта му е счупена на момиченцето. На Стефито беше челюстта счупена на 3 места. Тук с шини обезобразени децата. Бащата почина на място, вземаха го, закараха в България. След като аз останах при децата, нямаше кой да остане при децата, аз останах при децата да гледам децата в болницата. Какво се случва? Докторите, нали, операции, твачка, ламачка, всичко. 16 операции за 3 дена. 16 операции, което ви казвам, операциите са много тежки операции. И за пръв път тогава викам Господ. Като видях Зора, нали, викам Господи, викам, не знам нито как да се моля, нито знам как да го кажа. Защото докторите идват при мен и ми казват така: тя не вика донор за бъбреци на детето. Към окей, взимайте изследването, нали, ако ставам за донор, окей. Но благодаря на Господ, давам изследванията, аз съм донор на детето. Аз съм донор на детето. Всичко съвпада. Окей, подписвам се, нали, с подпис на документ, подписвам се да дам единия си бъбрик. Но докторката на вечерта идва при мен и ми казва така: слушайка, моят момчейка, нали, с преводачка, защото аз не знаех немски на 15 дена, нито немски, нищо не знаех. На 15-я ден, Боже, точно така, на 15-я ден бях. И докторката идва над вечер при мен и ми казва така: ничего, слушай, вика, нали, ако ни тръгне, вика, с единия бъбрик, готов ли си, вика, да дадеш, вика, и втория си бъбрик, за да може детето да спаси. Викам, окей, няма проблеми. Подписвам се, викам, дай документа. Не, вика, за втория бъбрик, вика, да се откаже, вика, нали, от бъбриците си, вика, трябва, вика, с отпечатъци. И съгласи, с видеокамера, ти правим запис, вика, всичко както Марина. Викам, окей, няма проблеми, готов съм. Защото той, това дете, нищо не е видяло, след като той е с сина на една възраст. Съгласен съм, вика. Подписвам сега с палеци, с длънта, правят ми видеоклип. И минава с 10 минути, ме освобождават и отивам пак в стаята при болниците.
И той само идея, очичките му шарят, спокойно, спокойно. Седнах за първ път тогава на колени до него и вземах да се моля, даже не знаех как да се моля, но Господ ми извика към Господ. Господ ми чу молитвите. Братя, сестри, 7:00 часа сутринта бъбреците функционират. Залепени. Съвършено и сирен, ви казвам. Сирена станах. От танка радостта ми беше много голяма. Защото Господ показа милостта си към него. Отивам при лекар, вика. Той вика моринирва. Доктор вика, не мога да бъде. Това е абсурд, вика. Взимат го, качват го в носилки и направо с леглото го взимаха. Карат го на скенери. Докторите казват, е сирен. Това е, вика, невъзможно, вика. Но за Господ няма невъзможно. Окей, върнах го в стаята, радостен съм, вече на седмото небе съм. Благодаря на Господ, там на голяма църква в самата болница, огромна е църквата. От благодарност чувам, заставам пред църквите, да благодаря на Господ. Докторите казват, инвалид ще остане. Пак му благодаря на Господ. Обаче в има време, аз не мога да повярвам, че това дете ще остане инвалид на количка. Казвам на Господ така. Господи, аз вярвам в Тебе и искам да бъде към сирен това дете. На 21-я ден детето проходи. Проходи. Това е много голямо чудо за моите очи, което аз видях. Нали? Това е чудо на чудесата, че това нещо стана. Докторите това не могат да повярват, че че усеща детето краката си. Дадоха му една проходилка, викам проходилка. Кой е това нещо проходилка? Бутнах проходилката, варах долу така под мишничката. Към Ари, към Жори, дай, към Чу. Ти можеш към... Той стана като добре, че чу. Тръгнахме малко, 2-3 крачки, седнахме. Към готови сме. Взимат на оттам, ще наместят за Синген. На 400 км на друга болница, така специална нали, за подвижване на... Отидох ми танка, дават ни пак проходилки, нали? Към ние с проходилка и към нея да го накарали да стане. Му дадох тия патерици, към как ти се към проходилките, дай към ти си. Но много искам към да ги фърлиш. Братя с три, на 37-я ден, ни патерици, ни проходилки, той вървеше правка свещ. И сега в момента ходи, работи, цели вечер обикаля и... Но той е Божие дете. Амин. Той на никой не е. Той е на Бога. Бог реши да го върне. Амин. Да докаже свидетелството си. Амин. Че Бог е жив. Слава на Господа. Амин. А също така имаш аз един проблем. Значи 6-7 месеца не мога да разбера, че нали крака ми е спорязис. Но казаха ми след Коледа празници, нали, нова година, да отида в Коледа, да мога да ми примахна 4 пръста с големия пръст, защото ще фани гангрена.
Но аз не вярвам в това нещо. Аз викам, добре, викам, ще дойда, викам, но аз не знам къде отивам. Викам, отивам долу на църквата, тогава брат Ангел бяха дошли с трите в Болярово. Но аз не знаех и отивам, нали, да търся една стичка, през това време, опа, се озовавам в църквата. И тогава приех Господ за мой спасител. Умолиха се за мен, нали, дадох една нужда. И братя, крака ми е съвършено изцелен. Докато кокала се виждаше, всичко беше, нали, направо гъглянясало. И мога даже и да го покажа как съм в момента. Изцелен съвършено. Слава на Бога. Слава на Бога. Това беше от мене. Уповайте всички братя и сестри към църквите, към нашия Бог, живия Господ. Амин. Амин. Живи и здрави. Цялата слава на Господа. С 17,5 захарна болест, сега съм в момента на 5,5 без никакви лекарства. Слава на Господа! Благодарим на Бога.